te meravno brije, kao šugarave, te merave. Međave, sorry, ađu, međave, sve mene bate nekičko matko, благодаря ти от сърце, ти живе. Да ми обратен за те, на унгарската граница, митничарите под копийки. Айде, Иво бей, айде, Иво бей, човека парада, върни играта. Пускай ритъма бавно. Балада, балада. Тай-та-та-тай-та-та-ра-та. Пусти мой акордеон да ти ям душата. Това е вече. На моята сватба само акордеон ще свириш. За нашия брат Иво, за неговия началник заместник бе. Това е на татко сърцето. Колко си хубав, сине бе, цялото наследство на теб аз отдадам. Мълчаво е даден скоро, кавачаворо, голяма сватба за тебе. Баща ти е лучо бе, много музиканти живикаме, колко оркестъри. Колкото децата, толкова оркестъри ще има, живот и здраве. Кларнетисти море ще има. Йошове, сватари, 3 по 100, 300, само 400 грама имаш на врата на майка. Дай жив и здрав. Айде, дежурната на бате Динго. С Иво, истинския милионер в Дежаново. И Серго казва, че силата е соло. Айчо. Стоп, стоп.